в този епизод, човече. Здравейте, командоси и котколюбци! Пак се намираме на Airsoft София Field. Днес играем сценария Shelter. Ще трябва да се пазим от радиационния дъжд и да имаме покрив над главата си, защото сме командоси и сме от захар и ще се разтопим. Ще бъде хубаво и да съберем някой друг медикамент, вода или амуниции от терена. Тази неделя доста мои бойни другари са на терен, тъй че ще бъде интересно за вас да видите какво ще направим. Кратко разбиране на кой му се тича най-много, за да стигне най-бързо до малка сграда. Дебо, някой ще бяга? 5, 4, 3, 2, 1, начало! Движение гората. Една резервация за малка сграда, човече, тъй като бяхме надъхани, бързи и смели, взехме защитни позиции, така че да не допускаме врага да ни превземе малката сграда. И не след дълго, хоп, като по поръчка. Ето ги. Мъртъв. Един изписан. Тонка, минава. Браво. Още един. Едно от най-важните неща в Airsoft е комуникацията и отборната игра. Затова благодаря, момчета. Справихме се чудесно. Всеки си държеше ъгъла и всеки знаеше другия къде гледа, така че да има разбирателство. Обаче, загубихме някой друг човек и губихме предимство лека по лека. Какъв втори? Двама минаха дясно. Минус. Някакво остана тук. Тук е момента да благодаря на нашия приятел Шутъра от Shooters Workshop, който ми помогна с изпълнители, батерии и куп други неща, защото си забравих чантата. Thank you, Шутър. Let's fucking go! Не вижда на гора. Хоп. Тичам гора. Къде каза на гумите ли? Минус един. Добре, минус два. Гората клип. Само за секунда не ми оставам колко съм предотвърди внимание. Ще малко съм занос. И suddenly a wild croom appeared. Ударен! Ево. В правилата на Дивия Запад бързия печелих. Крум беше по-бърз, изчистиме, беше време да се върнем малка сграда, но тя вече беше на противника. Трябваше да се опитаме на всяка цена да се я вземем обратно. Ударен! Ево. О. Имаше моменти, в които валеше радиационен дъжд и трябваше да се скрием, за да може да продължим след съдийския сигнал напред. Затова търпение, човече. Време беше да си вземем малка сграда обратно. Хубаво тръгнах към малка сграда, но бях сам. Въобще не се усетих, че съм се набил дълбоко във вражеска територия, без да имам никакво подкрепление или съотборници около мен. Оставаше ми само да демна и да чакам правилния момент да удара. Противника все още не знаеше моята позиция, беше време да действаме, защото ставах все повече и повече.
Ударен! Ела. Ела, Поповче, хубав трик. Доста хора върнах, този път обаче си бях взел компания. Време беше да опитаме отново. Двамата не. Ударени! Ударени! Изчистих мене и моят съотборник с граната, която не успях да хвърля. Върнахме се в базата, видяхме, че все пак имаме някакви провизии, които сме събрали, тъй че беше време да се преорганизираме с още хора и да действаме. Имаме скоро. Окей. Ударен! Ева! Ударен! Само за граната идвам. Сформираме екип и решаваме да минем от дясната част на малка сграда, тъй като вече ни научиха номерата и почнаха да ни очакват от ляво. Слушайте, прегръщаме гаража от лявата страна. Виждаш? Защото не се греб с нашите които не бъдат. Окей. Чудесен пример как трябва винаги да си чистите аглите. Айде към базата. Окей. Ударен! Адската жега ни умори и имаше време само за един единствен пуш на малка сграда като за финал. Денис! Толка, вътре са. Закрити. Червена малка, бе! Ударен! О!
Nice one. Влизай. Ох, майка. И да, приятели, това беше всичко за този път. Надявам се да ви е харесало и да ви е минало неусетно. Очаквам и следващия път, когато ще има нови сценарии, нови приключения. Благодаря ви, че гледахте. До нови срещи и ще се видим следващия път. Да не забравя, ако ти харесва видеото, дай едно палче и се абонирай, за да можеш да бъдеш известен следващия път, като има други видеа. Чао!